Кажете нещо на камерата. Зеле! Зеле, морков. Сега морков кажете. Чакайте, искам всички да ви снимам. Браво! Сега кажете нещо друго. Така. Сега кажете нещо трето. Зелка! Добре, айде. Какви сте зелки? Вие сте зелки. Ая. Ая, махни си очилата. Не дей, типа не можеш. Не дей. Домат! Чакай, така. И не мърси. Да. Домат! Значи да тръгваме. Не, чакай, ние ядеме още. Да, така. Браво!